Така наречения ромски квартал на Кюстендил се намира на 8 км от градския център. Разположен е в непосредствена близост до международния път към Македония. И това, според властите, е официалната причина да бъде отделен от него с бетонна стена. Зад стената, според данни от Националния статистически институт, живеят 5171 роми. Експертни оценки обаче определят броя на населението на около 12 000. Безработица, липса на достъп до здравеопазване, водоснабдяване, електричество и неуредена инфраструктура са само част от проблемите на квартала. И все пак, тук се случват неща, които ни вдъхват оптимизъм за бъдещето. Преди 9 години фондация Адра България поставя началото на един изключително интересен и значим проект – социални жилища за бедни ромски семейства. Финансирането е сравнително скромно, но с подкрепата на община Виена, община Кюстендил, на бизнеса и при активното участие на самите новодомци, ромите от квартала Изток на град Кюстендил, една мечта става реалност. Идеята на проекта не е просто решаването на наболял жилищен проблем. Жилищата са оборотни, а целта много по-висока. Осигуряването на добри битови условия трябва да стимулира социалното включване на ромските семейства. Тук мнозина биха се усмихнали скептично, но Адра доказа, че това е възможно и с готовност сподели своя опит. Аз реших, че е добре на тези хора да се даде един добър пример. Как да променят живота си, защо да го променят и какво би могло да се подпомогне в тази стъпка, защото има нужда всеки да бъде подпомогнат. Идеята ни беше да дадем възможност на хора, които вече искат да направят нещо от живота си. След този дом, който вече те получиха, те имат голям старт в живота. Тези жилища, според мен, биха могли да послужат за трамплин за интегриране на хората в градската общност. Те излезнаха от, как да ви кажа, от един омагьосен кръг, който беха отчаяни от живот. Нямахме вода, нямахме тоалетна, сега имаме. Нямахме в една стая, в 2 легла. Благодарение на Адра сме си добре тук. 10-та година май месец ще правим. Те вече могат да бъдат полезни в обществото. И обществото ги приемат като нормални граждани. Той разбива един много голям предразсъдък. Това, че ако на Рома се даде нещо, едно жилище, Рома непременно го разбива и го оставя така. С задоволство отбелязахме, че тези къщички добре се стопанисват. Хората вътре в жилищата не само не са разбили нищо, а те подобряват своите жилища, те си ги дообзавеждат. Адра построи тия жилища, но Адра не ги раздаде. Ние решихме, че много по-добре е една комисия от роми и представители на социални грижи да решат жилищните нужди. На целият този проект беше хубаво това, че дадоха шанс ние да изберем неформалните лидери, да направим комисия и да направим подбора за кои хора да попаднат в тия къщички. Имаше критерии и подбора беше от самата общност. Мисля, че бяха над 100 молби. От тия 100, 13 попаднаха в нашия списък и в критериите, които отговаряха. Математика? Математика? Да. Колко е 5? 5 по 5, 25. Ей, много е добър. Браво. 6 по 5 е 30. 6 по 5 е 30. Значи цялата таблица я знаеш, а? Домашните само ли се пишеш? Да. Браво, бе. Супер. Ти какъв искаш да станеш, като пораснеш? Да играем матч. Футболист? Да. Кой ти е любимия в футболен отбор? Роналдо. Роналдо ти е футболист, а футболен отбор? Реал. Като ги събрахме тук и се чудихме как да го направим да няма обидени. Взехме решение цялата комисия и те се включиха, че трябва да направим жребий.
Успеха на нашите жилища ние го отдаваме най-вече на това, че той не предложи само едно подобрение на жилищните условия, а това беше една комплексна интервенция. Ако не работят, да си търсят работа, за да може да си позволят след това да си плащат наемите. Като условие беше поставено и те го знаят, че ако им бъде предлагана работа и те я отказват, това може да доведе в резултат до напускане на жилището. Да запазят дома, да запазят апартаментите, да запазят външните фасади, да запазят двора, да бъдат лоялни към държавата, да плащат ток, вода, символичния наем. Наема е първо да се научат, че те имат ангажираност към този обект. Плащаме си тока, плащаме си наема. Този наем се събира и когато се правят подобрения в къщичките, те се правят редовно, и тогава вече се използват тези средства, за да могат да си купат материали. Адра не е ангажирана да плаща тяхните редовни месечни вноски. Жените изкараха курсове по шивачество, мъжете по зидарство, на някои от тях това стана професия. Проведохме и ограмотяване компютърна грамотност за деца. Докарахме няколко компютъра. И наехме една зала в училището, както и в кметското, и много от техните деца, които вече са пораснали, които учат в четвърто основно училище и във второ основно училище, в трето основно училище, които вече придобиха начален старт на ограмотяване компютърна грамотност. Здравни семинари се проведоха тук. Им говорихме по отношение хигиената, отношение поведението навънка, поведението вътре. Задължително детето да ходи редовно на училище. Не можеш да си позволиш да бъдеш настанен някъде, през това време детето ти да не ходи на училище и ти да го изпращаш да проси. Нали това е недопустимо? Най-важното, което е и на което ние най-много се радваме обаче, това е, че тия жилища бяха изградени с едно силно участие на самите роми, които днес обитават жилищата, подпомогнати и от други хора от квартала. Въпросът е да помогнеш на хората сами да го направят, сами да пожелаят да си построят къщичката, сами да участват в това нещо, за да могат да получат своя опит в живота си и да се чувстват щастливи. Успеха ни също така и в ромския мениджмънт на жилищата, на комплекса. Кажете само кой ден да може да се зафанеме, да си докараме баластрата и цимент и да почнем. Но като направим портата, трябва да се съобразяваме с колата на енергото, който влиза вътре. Значи портата ще я пресибиме тук, да няма много движение, да влизат и други хора. Защото влизат и каруци вътре, които карат топла вода, да си купат, да перат така. И затова ще сложим порта тук да не се влиза. Ще оставим голяма порта, която само влезе енергото вътре. И затова ще направим с две врати. Едната врата ще е по-малка, която ще е отворена през деня, се влизат комшиите да излизат, а другата врата, голямата, като има някакъв проблем тук с тока, с енергото, да може да влезне колата на енергото да ги обслужи. Има една йерархия там, която се спазва, и то доброволно се спазва. Това ромско управление за нас е едно от най-хубавите неща. Аз тук обикалям постоянно най-много за тези неща, защото това не е ВиК, а е енергото. Тук минават търбите и жиците, които са заедно свързани с това. И минавам постоянно да ги проверявам тези да не са пипнати от малките деца и от хората, които влизат. Ако има някакъв проблем, се събираме с комшиите и го вземем това по най-бързи начин да го поправиме, да не влизат децата вътре да пипа, защото вътре са кабелите на енергото и това е голям проблем. От това най-много се опасяваме и това най-много го проверяваме. Ние мислим, че ако ние го управлявахме от Софията, даже и с Кюстендилския си клон, това щеше да бъде едно управление отвън. А сега то се управлява от тях. Аз съм по народност също циганин и израснал съм сред тях. Ние сме агресивни, но тук напоследък и съм много доволен. Нито една вечер нямам събуждане, за да дойдат посред нощ, да има оплаквания, да има сбивания, не мога да го понасям, защото аз го очаквах това, когато дойдоха в 2005 година. Успяват да се разбират, да живеят наистина като братия. Голямо разбиране има тук. И промените са огромни. Самите семейства много добре живеят, много се разбират. Сякаш са едно семейство. Ние бяхме притеснени от начало. Как ще живеят на едно место? Няма по-здрави хора от нас, когато сме всичките заедно. Много хубави хора. Не го казвам, защото работя с тях. Казвам го от сърце. Ако не съм имала
тази убеденост, нямаше да продължим. Татко им е на работа в чужбина и аз им помагам. Палиме печките, чуваме внучетата. Зимно се разбираме с комшиите, нямаме проблем. Комшиите са добри, разбираме се, все сме млади. Самия колектив въздейства на новите си членове. Самия колектив ги приобщава и така става тяхната интеграция. След идването тук да живеят, разбирането помежду им става по-приятно, по-европейско, да кажа. Водаря! Водаря минава! Сега да пускаме на тази комшите една тубичка тук. На тебе ще трябва ли, госпожи? На тебе тя ще докараме, добре? Колко може да си помагаме, да се обичаме тук, да се уважаваме. За нова година. Сорият. Сорият, требете ме как? Кислемила тога Пепи бе сорият. Ипа нево бреш от 12-трете парио топи. Точно чука. Ай, хавте месо, как е рахкатка? Ета, кажи малко. Париаро топи 12 точно. Снимай малко и натам тая комшика, къде с белото анцик. Студено е, немаш ръкавици, не пипай окамани. И сега ли скачела? Ти няма тутече. Те излизат от своите големи ромски семейства, но започват да живеят с други, изграждат една друга общност. Също е затворено, но тези дрехи са отвънка, ще стане някакъв проблем. Чакат да видиме. Ето тук съседката няма, но дрехите са отвънка. Сега трябва да останем да ги пазиме, да не ги открадне някой. Ще обиколят видя в съседната къща има ли някой да мога да ги прибере дрехите. Значи във вторник имаме всяка вечер събиране тук на двора и обсъждаме неща, които трябва да се направят. Да мога да постигнем това, което очакват и другите хора, да дадем примери на другите хора. Искам да ви уведомя за един проблем. Таблата са отворени горе, а те са на високо над 12 метра. Нямам такава стълба да мога да го затворя. Че е ли възможно да изпратите аварийна група да могат да затворят таблата, да не стане някакъв проблем? Да, ето телефон ще го запишеш, който говоря. Казвам се Орлин Мирчев. Домоправител съм, да. Въпреки че някои от обитателите живеят вече 8-9 години, ние гледаме на тия жилища като на едно временно решаване на техния жилищен проблем. При положение, че успеят да придобият свое жилище, те освобождават место за друг човек. Ние гледаме на тия жилища като на едно тяхно интегриране. Човекът и природата, човекът и общество, математика, литература, български, изобразително. Харесвам там. По-трудно ли е четвърти клас от трети? Малко по-трудно обаче. Справяш ли си? Да. Кой ти е любимия предмет? Физическото, музиката и изобразителното. О, ти си на изкуствата. Какъв искаш да станеш като пораснеш? Доктор. Доктор? Да. Защо? Защото искам да помагам на всички хора. Ако има някои болни, някои с по-трудни лечения, ще ги спратя, например, на София или на някъде другаде, на друго лечение. Надявахме се да докажем това, че ромите могат да опазват жилища, че има смисъл да им се предоставят жилища, но че това трябва да бъде вършено комплексно. Ние дадохме жилищата обзаведени, с едно условие да се живее по нов живот. Ние предоставихме допълнително обучение. Грижата за дома, за семейството, отношението вече е сериозно. Промяната не закъсня. Те вече си развиват самите семейства. Те самите са ми го казвали. Ти ни помогна ние да се научим да работим. Ти ни помогна ние да се мотивираме да го правиме. Ти ни помогна да промениме нашия мироглед. И ме впечатли, че говорят много възпитано. Тихо говорят, не говорят на висок тон, говорят смислено, изчакват се, изслушват се. Има и вече някои от техните мъже заминаха за чужбина да работят. Връщат се оттам и успяват да надмогват старото ромско разбиране. Вече всеки търси, не чака. Както преди да чака дали ще се даде помощ тази седмица или другата, само на това да чака. Няма работа. И ние искаме да работим, ама няма работа. Няма тук, не ме иска, там не иска. Търси си, че намериш начин. Аз имах голямо желание тук да си направим
някакъв асфалт за нашите деца. Ние имаме малки деца. Да направим една хубава беседка и когато са безработни, карти ще играят, шах ще играят, ще беседват, ще дискутират. Който говориме, дайте да го направим. Ако не го правим, по-хубаво да не говорим. Просто си обсъждаме какво трябва да направим за напред, да е по-добре за нас. Его Мартин живее тук, може да фане половината част да асфалтира. Пред вратите, щом се бетонирало, значи има напредък. Този бетон си го направиха сами хората. Да не кажа, поне 20-30% са си сменили мебелировките. Тази врата там е сменена, тази врата тук, следващата врата. Другите врати, които ги гледаш, са сменени. Значи, това са истинските врати на по-новите къщички на Адра. Те са социално интегрирани, готови за една социална интеграция, която те сами желаят. Защото проблема някой път при ромите е това, че те не правят своята необходима крачка в социалната интеграция. Те биват придърпвани изкуствено към една социална интеграция, но за да пожелаят те да я направят, те трябва да усетят, че и те имат власт в тия отношения. Децата бяха малки, кога дойдохме тук. Аз не съм очаквал, че такива деца ще станат. И съм благодарен, не знам на кого. Уча в професионална гимназия по лека промишленост Владимир Димитров майстора и мисля след като завърша средното си образование да запиша актьорско майсторство. Това е бащата. Доволни сме на Женев. Той ни направи с къщи, не че бяхме долу реката. Благодарение на него, нали, от тази фондация Адра и сме тук. Има компютър за децата, има нови придобивки, но тези хора получиха някаква мотивация за развитие. Когато нямахте перални, като живеехте долу, как беше прането? На ръце? Перехме. Да. Къде? Купувахме вода на корито. Или на барище. Или в реката, нали? А сега има удобство, нали? Удобство, да. Отидехме по черешите, събрахме тези пари и сменихме вратата. Намират начин да работят или мъжът, или жената, имат сериозни подмяна на мебели, на дограми. Те са свикнали да зачитат правата на другите. Примерно ти искаш да се веселиш, но трябва да помислиш, че в съседство има малко дете, може да има болен човек. Тия жилища всъщност дадоха възможност на семействата в тях наистина за един по-достоен живот. Първоначалното желание, общо взето на всички семейства, беше да има една спалня за родителите и в хола и тая общата част ще бъдат децата. Сега вие можете да видите, че вече има детски стаи. Родителите доброволно са отстъпили една стая, която предоставя по-добри условия и за учене, и за самостоятелен живот на децата, защото те вече са разбрали и приели, че да се образоваш не означава само да ходиш на училище, а то изисква и допълнителни занимания вкъщи. Изпреш една песничка. Хайде пей, зайченцето бяло. Хайде с мамо. Хайде пей. Айде двамата, мила моя мама, сладка и добричка. Айде с мене, пей ти. Как да кажа, мама? Пей. Айде пей. Друг път пей, сега не иска. Бахтало рожден ден. Той знае. Бахтало рожден ден. Бахтало рожден ден. Бахтало. Бахтало рожден ден. И браво! А покажи как духа тортата. Как? Айде, много се срамежли. Много е срамежли. Дайте торта, ще направя този експеримент. Ключа отвънка ви остава. Да. Ето. Айде. Чао. Заключвай вече. Айде.
Ние искахме да се знае в тия къщи, че за нас образованието на децата е едно изключително важно нещо. Дете, което е влязло в спокойно училище и е провело образователен процес и се е запознало с приятелчета, то никога не иска да има гето и не иска да се връща в гето. Много ми харесва рисуването и математиката. Всичко ми харесва. Рисуването и четенето. Искаме да се учим. Имам високи оценки, много успехи. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, К, К, М, Н, О, П. Да пишеме, да си играем физическо. Това. Имам много приятели, добре минава училище всеки ден. Деца, които греят. Няма диалект, няма нищо, разбирате ли. Като рецитирате стихотворенията за Левски, ще ви покая на 19 февруари на паметника. Има дечица, които те греят. Те са фантастични деца. Много от тях вече занимават с компютърна грамотност, много от тях занимават с спорт. Ето през деня вече ние не ги виждаме тук. Те просто са заети. Имаме спортни зали, позанимални са. Тук имаме място с компютърна зала. Кирил Иванов, госпожа Баджиева, господин Боби Стаменков, господина Пламен Дъбовски. Много ми харесва физическото, математиката и българския. Напишеш и научиш. Защо? Какъв искаш да станеш? Математик. Мечтите ми са да стана физиорка и мисля за това. Писането и математика. Обичаме да ходим на училище! Тук, например, в този дом израсна едно дете, така нареченият Барчо. Аз имах негативно мислене за него. Казвам, рано или късно той като направи на 10-12 години, той ще прилича на дядо си, който е толкова агресивен и скача на всяко нещо. Той просто не знае да каже добър ден. Сега го срещам, това момче, по улицата го срещам, в училището го срещам. Той знае добър ден, той знае извинявай. Той е вече много смислен. Сякаш идва от някъде това дете. Изслушва и тогава отговаря. И отговаря колкото необходимо. Той стане едно прекрасно дете. Той не копира родителите, той копира това, което е тук, в училището, това, което вижда при другите деца. И това, което домът му поднася. Тук са повечето все млади семейства. Адра може да направи нещо друго. Нали? Да вземе възрастни хора да настани, но нямаше да има това развитие. Ние търсихме в тях извън другото едно желание за развитие. Едно планиране на живота. Не можеш да очакваш от едни хора, които не са имали възможност да видят нещо по-добро, да върват към това добро. Просто трябва да им покажеш, трябва да извървиш известно време един път с тях. По-рано перспективата им беше само да оцелеят. Ние вярваме в комплексната интервенция. Ние имаме тук медицински център, който предоставя и лечения, и безплатни лекарства. Днес е сряда, в петък на проверка. Няма такива, които да кажат, това тебе са длъжни. Нали има такива, те са длъжни това да го направят. Няма такова нещо, никой не е длъжен. Вече са по-възпитани, с по-интегрирано поведение, по-разумни. Вече има добър ден, ало, как сте? Това просто, което ми допада. Факта, че за тези години, в които те живеят 20 семейства с 20 деца тук, общо 40-50 човека, нито една вечер няма оплакване от полиция, други работи. Просто те успяха да живеят много разумно. Има ли някакъв проблем, ние си го решаваме сами. Излизам се от вратата и гледам съседа. Здравей, как си, ще правиш, къде си. Имаме малко по-друго мислене, по-друго... Как да мисля? Просто има разлика. Некой почва да прави нещо и некой да не дойде да му помогне. Абсурд. Всичките до един са тук и децата. И те и децата са свикнали заедно. Пълна промяна. Че стане, аз мисля, че това трябва да продължи. Все пак се увеличават хората, които виждат, че това е пътя. Това е пътя
и те по тази пътека да върват сами, да се оправят сами в живота. Ако в тази работа не оставиш сърцето си, наистина не можеш да помогнеш на хората. Ти трябва да ги обичаш, трябва да желаеш, трябва заедно с тях да вървиш. Всъщност това беше едно много хубаво преживяване.